Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в следващия епизод на TikTok. Преди да започвам обаче, имам да ви кажа нещо наистина сериозно. Става дума за една благотворителна кауза за момче на име Тони от град Кюстендил. Той е горе-долу на моята възраст, но за жалост е болен от левкемия, а никой не заслужава тази болест. Все пак, ако желаете да го подкрепите, линк към Facebook страницата му ще оставя долу в описанието, в нея ще може да видите малко повече подробности. Също така, ако имате TikTok видеа за мен или искате да ми предложите някое, ще ви помоля да го направите в Instagram профила ми, защото в TikTok не ми излизат най-новите. Просто няма опция клиповете да се подреждат по дати и по този начин аз трябва да търся и да търся с векове. Все пак след продължително търсене аз съм ви открил някои доста интересни. Високо съм, е толкова. И пак мога да набиваме! This is my voice one day in Bulgaria. This is my voice one day in Bulgaria. Как ще завърши това? Е, се пъхая тая държава. А, само и това не очаквах. Извинете, бихте ли ми направили един портрет? Разбира се, може да седнете. Повдигнете си малко главата. Така, само ако я наклонете наляво. Така, да, сега големи очи искам. Друго? Още главата наляво, искам още по-големи очи. Сега погледнете нагоре към звездите и блестете. Блестете като тях. Как да блестя? Така блестя ли? Перфектно. Стойте. А, сванах се. Я да видим какво ще излезе. Готово е. Уоу! Кво е това? Рисунката. Вие шегувате ли се с мене? Мале, мале. Че рисувам не значи, че мога. Не значи, че мога да рисувам. О, сад фейс. Ми направи... Ако случайно искате портрет от мен, не ме карайте. Ще го направя и по-зле. О, Боже, бременна ли си? Много ти отива. Моля? Ами и коремчето? Просто съм напълняла от празниците. Мале. Тук е вечерята от бъдни вечер, тук е вечерята от Коледа, а ето тук е новогодишна. Въй, доста са си хапнали по празниците обаче. Изворна вода, дивна, най-вкусната, само за 22 стотинки. Грабвате я рязко. Само и вкусна не е. Отваряте капачката, отпивате и страхотна изворна вода. Абе, за 22 стотинки толкова. За тази вода не знам, лично не съм я опитвал, но най-гадната, която съм опитвал е на Бачково. Напишете долу в коментарите, коя е най-гадната вода, която вие сте опитвали. Мамо, смяташ ли, че съм умна? Разбира се, миличко. Значи ти като ме смяташ, че вече съм надраснала българското образование и няма нужда повече да ходя на училище? Ооо. Точно така. Наистина? Не, разбира се, тръби, че закъснеш за училище. Когато се правиш неинтересен и си помислил, че другия се върже. Госпожо, проверихте ли контролните? Не. Не съм ги проверила. А, защо аз така? Аз нямам да проверявам само на вашия клас. Вие сте 10 класа. Това са 250 ученика. Класическото оправдание на госпожата. Разберете това нещо. Това са 250 писмени работи. Аз като ги проверя, ще ви ги върна спокойно. И това става другия месец. Ще си получите двойките, не се притеснявайте. Сега изкарайте да проверим домашното, което съм ви дала. Да. Ами госпожо, аз нямам домашно. Обаче, това са 10 предмета. Това ще бъде от домашното на всички 10 предмета. Обаче, госпожо, баща му, като го напиша, ще ви го предам. Орект! Дай си белезника и напусни часа ми веднага. Ужас! Ай! Колко ли пъти е заснето това? Между другото, ако погледнете профила на това момиче, просто ви гарантирам, че ще се спукате от смях. Нека ви покажа още един нейн клип, който много ми хареса. Кой не обича шоколад? Но когато искате да сваляте килограми, трябва да се сбогувате с него. Единствената жена, на която можеш да харесваш снимки, съм аз. И точка по въпроса. Значи сега искам да влезеш обратно в профила и да
връхната точка на ревността. О, това колко го мразя, да не могат да си оцеля контакта. Ай, вие имате ли такива проблеми? О, оцели го, евала брат. Юре. Оле, мале, този качва един пакет, другия го връща. И така безкрайно. Нека видим дали ще се усети. Добре, изглежда, че няма. О, не. Мале! Честно казано, тъй като този пич няма коса, по-лесно би се изчистил от сладолед, но ако ми го лепне на мен или на някой с малко по-дълга, тогава не знам. Мале, това ще експлодира! Бъдете готови! Run. Представям си на какво е станала стаята. Погледнете ги само. Не знам кой го е направил, но това е ужасно. И трябва да има повече такива хора като този човек. Не знам за вас, но аз лично обожавам животните и никога не бих оставил което иде животно ей така на пътя. Просто той е отвратително. Ебала на човека. Това заболя. А това ще заболи също. Уоу! Изпадна тлъста пачка пари. Та въпросът към вас е, какво бихте направили в тази ситуация? Оле-ле! Този човек ми напомня на мен. Ако не сте виждали ето тази снимка в инстаграма ми, тогава се чувствах по същия начин. Уоу! Мале, това ако се опитам аз да го направя, ще ми се смеете много. Хайде пали мотора и да потегляме. О, приятелят му как го прецаква само. Какво правиш, бе? Ако нямате стимул да тичате, нека някой ви държи както зад вас. Не, не, мале. Мале, какво е станало тук? Въй! Мале, ще станем свидетели на едно доста интересно състезание. Нека видим кой ще спечели. Или само стартът ще бъде заснет. Оле-ле, мале, ето кой ще спечели! Мале, ако това куче беше в моята къща, щях да се заключа и не знам какво още. Вай като дяволе, погледнете го! Оле-ле! Каква магия! Сламката изчезна! Така като гледам, не е толкова трудно това типче, тъй че ако желаете, може ви да изненадате някой ваш приятел с магически умения. Този е свикнал да го охранят, така ли? Оле-ле! Изяде салфетката! Винаги гледайте какво си пъхате в устата, защото не се знае кой ще ви изненада с нещо. Знам за какво си помислихте, ей, мръсници! Хеликоптер! Майко мила, какво прави този с крака си? Ако аз тръгна така да се въртя, най-много да си чупа коляното или не знам, уоу. Въпреки, че е готино, лично не бих го пробвал. Оу, не! Оу, не! Знам какво ще последва! Ау, пич! Бягай! Тази се събуди! Това да отрежеш от косата на момиче или да й отрежеш нокътя, чакате смъртна присъда, приятел.
Трябва момичето много да те обича, за да не те пребие после или да не ти направи нещо. Еми хората, тук ще приключвам с днешния TikTok. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!